никога не говорете лоши думи за вашия мъж. Или добро, или нищо. Юлка, молитвата за мъжа, според мен, трябва да се изпълнява на колене. Да. Ужасно. Ежедневно. И ще ви кажа нещо. Тази жена ме хвърли в едни такива странни размисли. Защото тя от една страна е живото, от една страна е меда. Да, значи, цитирам. Трябва да бъдем безжалостни към мъж. Да, да го тормозиме. Трябва на мъж, трябва да му е тежко. Да. И от другата страна казва, че а на мъжа трябва да казваме всичко най-хубаво, че той е най-умен, че той е най-красив, че той е най-добре прави секс, че всичко. Разхвала планела, са се снима по хотели, тя бега нойга до другите хиени. Скъпи ви, искал ти.